Здравейте и добре дошли в моя канал. Този влог е малко по-различен и започвам с една разходка в бизнес парка в София. Място, което посещавам за първи път, въпреки че живея повече от 10 години в София, но пък ето, че открих нещо ново, което много да ми хареса. Сигурно веднага ще забележите, че не показвам лицето си. Избрах да остана анонимна, защото вярвам, че историите, които искам да споделя, са много по-важни от това как изглеждам. А и честно казано се притеснявам малко от камерата. Даже не малко, а много. Но пък искам това да е новото ми хоби, чрез което изразявам и предизвиквам себе си, без да се чувствам под някакво напрежение. Идеята ми за тези видеа е да бъдат максимално опростени, да не виждате някакви напудрени кадри, перфектно подредени моменти или пък някаква изкуствена естетика, в която аз очевидно не живея. Животът около мен се случва по начина, по който го заснемам. Понякога е малко хаотичен, понякога не толкова, но пък винаги истински. Така че се надявам да ви допадне. Идеята да стартирам този влог е като бягство от ежедневието ми. Искам да споделям с вас всичко, което ме вълнува. Разходки, продукти, които използвам, организация на дома, готвене, планове за пътувания. Общо взето всичко, което ме вълнува в моя живот. И се надявам да бъде интересно по някакъв начин за вас. И се надявам да останете с мен, тъй като предстои да ставам все по-добра в заснемането и озвучаването на тези видеа. Така че останете с мен, тъй като ще следват и кадри от една моя разходка след работа, но за това ще видите след малко. А сега можете да се насладите на разходката в бизнес парка ми. Бизнес парка ми всъщност още не е мой, но може и след време да стане, не се знае. Така или че си определено, че се притеснявам. Затова просто насладете се на тази разходка. И ето, че вече е следващия ден и ви взимам с мен в гората. Повода да отида днес в гората е, че ще се видя с една моя приятелка, която живее извън България и на следващия ден си заминава. Така че решихме да се видим за последно преди нейното заминаване. Тя живее в Италия, но си идва сравнително често. Като последния път остана за повечето време и се възползвахме от това и се виждахме всяка седмица, което само може да ме радва. Сега на път към гората не пропускам да погледна така любимия магазин на Бос, за да видя какво се предлага там. Определено доста интересни неща. Този панталон много ми допада. Може би трябва да дойда някакво да го пременя. И ето, че вече съвсем наближаваме заведението. Ние много често се виждаме в гората на хотел Рила, тъй като локацията е много удобна и за мен и за нея, а и цените са доста добри, така че се възползваме всеки път. Определено ми е доста неловко да записвам този voice-over, но смятам, че с времето ще се оправят нещата и ще бъда малко по-уверена, а даже и повече при възможност. Тук се спрях да разгледам и някои красиви бижута. Определено доста ми харесват. И любимия ми магазин Ралф Лорен.
И като за първи влог толкова от мен, предвид това, че се притеснявам, надявам се следващия път да ви покажа по-интересни неща и да не съм толкова притеснена. Чао!